Уважаема госпожо Михайлова, уважаеми полковник Царовски, господа офицери и военнослужещи, дами и господа, честит Гергьовден, честит Ден на храбростта и празник на българската армия. На този ден почитаме светеца воин Свети Георги Победоносец, защитник на християнската вяра и противник на неправдата. За нас, българите, той е олицетворение на изконните ценности – храброст, чест, достоинство и жертвоготовност, станали основа за славните победи и себеотрицанието на нашите предци, защитавали свободата на България и правото й да бъде независима държава. Днес честваме и празника на българската армия, чийто исторически път е осеян с величие и бойна слава. Немалко са героите от Троян и селата, които са допринесли за славния изход от сраженията. На тях отдаваме заслужено признание и почет, помним подвига им. Ние, техните наследници, предаваме на нашите деца онази любов към отечеството, възпята от историята, превърнала се в символ на борбата за най-святата кауза – свободна и независима България. Тук пред паметника, посветен на 34-ти пехотен троянски полк, свеждаме глави в знак на дълбока признателност към хилядите достойни български войни, оставили живота си по бойните полета при Дойран, Червената стена, Завоена Черна, Криволак и Калатепе. Давам думата за слово на началника на военно формирование 24-430 Троян, полковник Светослав Царовски. Уважаема госпожо Михайлова, уважаеми офицери, сержанти и войници, уважаеми ветерани от войните, военно-инвалиди и военни от запаса и резерва, уважаеми съграждани, госпожи и господа, на днешния ден, 6 май, Българската православна църква чества деня на свети великомъченик Георги Победоносец, един от най-почитаните светци, мъченик за Христовата вяра. На иконите Свети Георги Победоносец е изобразяван винаги на кон, а в краката му лежи убитата от него ламя, символ на неговата сила и храброст. Често се изографистват и сюжети, свързани с България, и отразяват разгрома на византийската армия при Ахилой през 917 година. Начело на българската войска стои цар Симеон Велики, който лично участва в сражението. Многобройни са датите, многобройни са имената, белязали календара на родината ни. Сякаш още отекват думите на генерал Владимир Вазов от 19 септември 1918 година. Днес цяла България ще се радва и с гордост и признателност ще спомня за своите синове и герои. От 9-та артилерийска бригада, за героите доростолци, свищовци, плевенци, 57-ми и 58-ми полк и придадените части, които с небивало самопожертвование проливат кръвта си, за да бранят нейната чест и бъдеще. А бъдещето тогава е нашето настояще днес. Живеем в трудно време, но носим упованието в себе си, защото са здрави основите на славното ни минало. Защото говори паметта за героичните подвизи, защото вървим по земя, защитавана достойно от българските синове. България, страна с безсмъртна история. България, страна с дълговечна и свободолюбива. България, страна на Балканите, с храбра, непобедима армия, чието идеали предизвикват уважение и респект.
Днес отдаваме почет към героизма на българския воин и се прекланяме пред неговия подвиг и саможертва в името на свободата и независимостта на България. Българската армия е един от основните стълбове на държавността и гарант на националната сигурност. Изпълнява с достоинство и чест своите мисии и задачи за защита на страната ни. Ние, българските военнослужащи, сме достойни наследници и последователи на делата на нашите предшественици. Уважаеми военнослужащи, госпожи и господа, поздравявам ви по случай 6 май, ден на храбростта и празник на българската армия, и ви пожелавам много здраве, мир и благополучие. Нека свети Георги Победоносец ни закриля. Честит празник и честит имен ден на всички именици. Благодаря. Сред нас са реплики на знамената на 34-ти пехотен троянски полк. За тях ще ни разкаже майор доктор Дочо Николов. Господин полковник, уважаема госпожо кмет на община Троян, уважаеми съграждани, преди 145 години е създадена българската армия. Преди 145 години, след петвековно робство, вече има нова България, която има своя армия. Тази армия винаги имала своите символи на храброст, на чест и на достоинство. Едни от тях, това са бойните знамена на българските дружини и полкове. Пред вас са две реплики на знамената на 34-ти пехотен троянски полк. В дясно от мен може да видите първото знаме, което през 1904 година, когато се сформира 34-ти пехотен троянски полк, той получава. Това знаме преди това е било бойно знаме на 24-та пехотна селистинска дружина, което е от така наречените неформени знамена, защото те са шити от български граждани и са дарявани на частите, които са били в съответните гарнизони, в които са живели тези хора. Естествено, както се вижда от наименованието, и на него пише Силистренска дружина. Това знаме през 1881 година на 10 февруари е дарено от жителите на града на тази дружина, която квартирува в техния град. Знамето е с българският трет цвет, дволицево. От едната страна е коронован лъв, а от другата страна е Свети Харлампи. Не случайно Свети Харлампи, защото 10 февруари е ден на Сливен, на Силистра, извинявайте, ден е в който тя е освободена и този ден е ден на Свети Харлампи. Затова това е било и празник на съответната дружина. Това знаме става първото бойно знаме на 34-ти пехотен троянски полк с указ на княз Борис Александър I. През 1911 година, малко преди началото на Първата Балканска война, това знаме се сдава в двореца на царят и троянският полк получава първото си формено знаме, образец 1881 година, с звездите на княз Александър I Батенберг. Това знаме води троянския полк през 4 войни, двете балкански, Първата и Втората световни войни. От това знаме загиват стотици троянци и жители на съседните села, които може да видите изписани на паметникът зад нас. Това знаме е символ не само на троянския полк, той е символ на храбростта на всички негови войници, подофицери и офицери. През 1913 година, когато частите на 9-та дивизия, основата от които са съставени от жители на Троян, от троянския полк, разбиват гръцките сили при Мехомия, сегашния Разлог, това знаме при едно от контратаките загива неговия знаменосец, ефрейтор Даниил Узунов.
Това знаме, само два дена при това е спасено от плен. От неговия бъдещ знаменосец, фелдфебел Иван Илион Коковашки от сегашния град Априлци, Ново село. Само за 4 месеца този бъдещ знаменосец на Троянския полк получава 4 степени на ордена за храброст. Един от 33-мата български войни пълни кавалери на ордена за храброст. Тези две знамена в момента са изложени в изложбата на Националния военно-исторически музей и всеки може да ги види. Тези две знамена са символ на славата на българския войник, подофицер и офицер. Те са символ на всичките битки, които България е водила за обединение на всички българи в една територия. Дами и господа, от мое име, от името на колегите на Национална дружество Традиция, искам да ви поздравя с националния празник, 6 май, Ден на храбростта и празник на българската армия, да ви пожелая здраве, успехи и да се надяваме, че никога повече няма да се наложи на българската армия да води сражения под своите бойни знамена. Но ако се наложи, бъдете сигурни, че ние ще направим всичко възможно да не опетним името на нашите достойни предци. Благодаря ви, че сте празник! Уважаеми съграждани, на почетен караул пред паметника на троянците, загинали във войните за национално обединение и пред паметника на генерал Владимир Вазов, са военнослужащи от военно формирование 24-430 Троян и представители на регионален клон 34-ти пехотен троянски полк Април Троянци Севлиево от Национално дружество Традиция. Венци и цветя на признателност пред героизма на загиналите троянски войни и пред паметника на генерал-лейтенант Владимир Вазов ще бъдат поднесени от името на... Чест! Военно формирование 24-430 Троян. Военно-инвалид Троян. Коалиция ГЕРБ СДС Троян. Политическа партия Продължаваме промяната Троян. Политическа партия Движение за права и свободи Троян.
Българска социалистическа партия, Троян. МРО, Троян. Народно читалище „Наука“, град Троян. Училище „Васил Левски“, Троян. Професионална гимназия по механоелектротехника, академик Ангел Балевски, Троян. Основно училище „Иван Хаджийски“, Троян. Моля с едноминутно мълчание и свеждане на глави да почетем паметта на загиналите за свободата на Отечеството. Шапки! Долу! На колене! Май е ден, в който най-добре осъзнаваме, че тези жертви не бяха дадени на празно, че благодарение на тях България оцеля и се появи отново на картата на Европа. По инициатива на кмета на община Троян, съвместно с Дружество „Военно инвалид“ и след решение на Общински съвет Троян, за седма поредна година са отпуснати еднократни финансови помощи на военно инвалиди, военно пострадали и техните семейства. Тази година това са Геннадий Петков и Пенка Илиева. Честит празник, уважаеми съграждани! Честит имен ден на всички, които носят името на светеца с достоинство! Община Троян ви пожелава хубав празник!
Лица на снимката. Няма и да се снимам. С това приключихме честването на Ден на кръвността в Троян от сайта www.troyanexpress.com и Троян експрес.